Постъпването в болница за лечение на COVID-инфекция може да бъде избегнато при по-голяма част от хората. Категоричен е доктор Стоян Тодоров, който се грижи за 110 пациенти с коронавирус в Шуменската болница. Според доктор Тодоров, лекарите вече са много по-информирани в борбата с новата зараза и остава само хората да бъдат дисциплинирани. От 100 човека, 90 човека могат да избегнат болница, другите 10 зависи. Знаем, че все пак, ако не се спазват правилата, за това първият ми апел е спазвайте правилата. Вторият ми апел е, че вече достатъчно добре населението е информирано за симптомите на това заболяване и ако още на втори ден от началото на симптомите, примерно промяна на обоняние, промяна на вкус, кашлица, гърлобол, който се мести, болки в уши, или пък силно отпаднало с температура, или пък болки в мускули, болки в гръб, който имитира бъбречна криза, ако още веднага се потърси лекарска помощ, личните лекари също така вече много добре опознаха това заболяване. На практика те са една първа линия, както и ние, но те са пред нас. Ако се изпишат адекватните лекарства, а това вече го могат много от лекарите, защото всеки един от нас е добре информиран, е препатил от това заболяване. И ако дадения пациент в рамките на втори, трети ден от началото на симптомите си вземе болничен и започне лечение в къщи и спазва правилата на лечението, ако е един млад човек, може би ще му коства 14 дена излекуването. Приказвам за тези 10%, защото 90% почти няма да усетят, че през тях преминава този вирус.